Здравейте с новините по света и у нас. 679 са новите случаи на коронавирус за последното денонощие. Положителни са 18% от направените общо 3759 теста. Излекуваните са 584, а починалите 51. Увеличава се броят на настанените в болница. Общо 7101 пациенти с коронавирус остават в лечебни заведения. Още 975 души са вакцинирани. Така общият брой на поставените дози вакцини у нас е 338879. При 20 от около 200 направени проверки в молове след отварянето им се открих нарушения. А над 20 000 са подадените сигнали до Комисията за защита на потребителите за година. Това каза в деня започва председателят на комисията Димитър Маргаритов. В условията на пандемия все повече хора пазаруват онлайн, където правните норми често не са валидни, допълни Маргаритов. Благодарение на едно решение на съда в Люксембург и ние имаме възможност като контролен орган във всеки един случай, в който потребител във Фейсбук предлага определени стоки, не само еднократно, но по-системно, да преценяваме и съответно да налагаме санкции, ако той допусне нарушение на потребителското законодателство и по този начин да предпазим потребителите в социалните мрежи от рисковете да бъдат жертва на нелоялни търговски практики. Нидерландия е поредната страна, която спира употребата на ваксината на AstraZeneca като предпазна мярка. Решението на правителството е заради съмнения за възможни странични ефекти след вакциниране с този препарат. Ваксината няма да бъде използвана в страната поне до 29 март. В Нидерландия днес се започват парламентарни избори, които заради пандемията ще се проведат в рамките на 3 дни. В навечерието на вота в Хага се стигна до сблъсъци. Полицията използва водно оръдие, за да разпръсне протестиращите срещу мерките, въведени в опит да се овладее разпространението на коронавируса. Съобщава се за арестувани, но не и за ранени. До намесата на полицията се стигна след като демонстрантите, които не спазваха физическа дистанция, пренебрегнаха призивите да се разотидат. В Лос-Анджелес бяха раздадени наградите Грами. Песен на годината стана хит, вдъхновил през лятото протестите срещу расизма, провокирани от смъртта на афроамериканеца Джордж Флойд. Бионсе стана изпълнителката с най-много награди Грами в историята, изпреварвайки Алисън Краус, която държеше рекорда до сега. На 63-та церемония Бионсе грабна цели 4 грамофончета. Тейлър Суифт и Били Айлиш са другите големи победители. Леди Гага и Ариана Гранде станаха победители в категорията за най-добър дует или групово изпълнение. Едни от претендентите за наградата в нея бяха корейската група BTS. Най-силната от десетилетие пясъчна буря връхлетя Пекин. Китайската столица беше покрита с плътен кафяв прах след силни ветрове от пустинята Гоби. За днес е обявен жълт код за опасност, отменени са над 400 полета. Пясъчните бури са обичайно явление за Пекин през месеците март и април заради близостта с пустинята, както и заради обезлесяването в тази част на Китай. Още новини ще откриете на сайта ни BNT News.bg, както и в мобилното приложение. Останете с предаването.